Хора, днес ще играем Стамбул Вайс с моят приятел. Тоест не с моят приятел, но ще видим дали ще може с моят приятел. Секунда съм намаля. Е, така да е. Така. Секунда. Макар че доста време съм качвал видео на Стамбул Гайс, но както и да е. Нека да започваме. Защо не ми го дава? Просто ми бъгна. И също получи един бъг. Не стана. Един хак, да не бъг. Защо всички моите умреха? Не знае, че аз съм не мога да оцеля. И се тук може работа. Сериозно. Най-накрая. Ооо, това беше добро. Макар че пак не успях да го трябваше да направя, но както и да е, пак. Ай, че ме избута, Мисля за какво стана, Мисля за какво стана въпрос, че няма как да мога да обсъдя без много съпорт, да сме отборници. Да направя виктори. Вече съм 22 победи. Напреднал съм. И втората игра. Започваме. Защото там направят така хора, където. Защо не става, сега не става, преди ставаше. Или от PlayStation, когато играх, че е на стар сезон, или нещо е станало проблемно с това нещо. Най-накрая няма ли да стане? Сега остави да ме пънчнат, да. Дай да стоят до мене всички да ме пънчнат. Дайте ябодли! Yes! Последна игра е правим виктори. Хора! Макар че вече скоро малко че видео на Fortnite. На Fortnite вече съм Silver на ранкет. Айде последна игра е правим виктори реал. Марти ме инвайтва. Сериозно не стана. Уж си на линия. Секунда само да направя парти, хора. Защото за много време се обадя, защото не знае, че все пак записваме. Тук ги махна тия модове. Модове има. По-дашен за двама. Май так ще не, нали? До сега беше, нали? Сега не, нали? Няма защо, хора? Защо? Поне другите да инвайтна. Хора? Чувате ли ме? Хора, чувате ли ме? Да чувате. Секунда.
Айде бе, Марче. Уж би опробва, пак не идва тук. Хора, Марче, докато дойде. Хора, пък да се снервям. Пак не е на линия. О, не, аз няма да занимавам. Майнва. Мачи. На линия ли си или не? Майнва, какво хем? Накрая ще пусна игра с ботове. Ако не дойдеш. Да, иди си. Ти си офлайн, перфектно. Има ли някаква хубава оферта да си взема чоба? Не, няма. Буквално. Изцяло хора. Аз пускам игра. Говорих си по-гаша заради него. До сега бях пуснал нова игра. Ура! Почваме новата игра. Почваме новата игра. Сега ме инвайтваш по игра, няма да стане. За малко ще да стане това. Да, ако направим Виктор Роял, свършва видеото. Ако направим Виктор, свършва видеото. Не можа да го пънша. Не можа да го пънша. Ти не го пъншат. Ето стана, хора! Стана! Казах ли? Казах ли, че ще стане? 50 опит. Няма някой нормални блокове да го правя. Майта ще стане. Майта ще стане. Сериозно не стане. Аз си мислях, че няма да стане. Нашия отбор няма да е. Аз не искам и аз да умирам. Прави трик. Ужасно. Да не да оцелея. Направо така. Гаранче ще разпечеля. То беше гарантирано, че ще разпечеля, хора. Още 2 игри и правим Виктор и Роял. Искам да дигна на 30 победи. Това видео специално правя за 30 победи. Макар че май го смятам, че съм на 29. Аз го смятам. Така. По моята логическа идея. Така, логическата ми идея сега е да направя трика. Пак не се получи. И сега много ще хвана някой в сърцето и си го бия. Аз вече почти макснах сърцето, хора. За това не е толкова силно. И като се опитам да убия някой, аз не умирам. Защото почти ми е макснато. Вече ще спрат ли да ме панчват? Най-накрая. Това беше бък. Ела.
Сериозно. Сериозно. Нашия най-слабен. Успя. Не успя. Ами... Сега ще си видя купите нещата, хора. Ще ви кажа. Така че... Може би в другото видео ще стигнем 30 секунди. Не бе. Логиката ми не е правилна. После другото видео, хора, може би ще стигнем 3000 купи. Или ще вземем... Не знам. Ами това беше... Марти, нали? Не. Ами това беше от мен, хора. Чао, ще се видим на другото видео.